Господин Кузман, здравейте, много ми е приятно, че ви намирам в Пловдив, вашия роден град, в който вие сте дали много и ще дадете за в бъдеще страшно много. Какъв е повод да ви намираме точно при този дом, детски дом, княгиня Мария Луиза? Знаем за вашата фондация и за вашето участие, да не знам точно как се води, но предпочитам вие да разкажете повече. Благодаря ви, много съм щастлив, че така се засичаме в моя роден град, където през последните години за жалост нямам възможност да се връщам толкова много, но в пътите, в които го правя, както и сега тук, е по хубави поводи, много приятни такива. Тук сме пред детския дом княгиня Мария Луиза, защото учредихме не точно още фондация, но един проект започваме. Може да се види тук, заедно можем, заедно с Елизабет, в които заедно работим в тази насока и други хора, които са част от нашия екип. Решихме да направим нещо, защото аз винаги съм си мечтал и съм взимал пример от по-големите, да мога да дам нещо на обществото, на държавата, в която се състезаваме, съм израснал. И започваме нещо, в което не е целенасочено, в даден аспект и сфера от социалния живот, така да го кажа, а е нещо глобално. Тоест, ние ще взимаме участие във всякакви инициативи, във всякакви проекти, в които може да бъдем помогнем и да бъдем полезни. Затова и държах името да заедно можем, защото така обхваща нашата идея за това, което искаме да правим. Тоест, заедно като общество може да направим наистина големи неща. И само когато сме заедно и единни, де-факто има резултат. Затова и сега сме тук пред този дом, където помогнахме на един изключително симпатичен младеж с неговото завършване и абитуриентския му бал. Като това, разбира се, е нещо наистина минимално, което ние можем да направим, но все пак трябва да започнеш от някъде. Идеите ни са много по-глобални и мащабни и се надявам през следващите години заедно с моя екип да ги осъществим. Вие ще бъдете лицето на тази кампания? Да, точно така. Аз и Елизабет сме основателите на това нещо. Аз в сферата на спорта, тя, разбира се, в сферата на медиите, в изкуството. Вече имаме много поддръжници, които те първа така ще стават ясни, видни личности в нашето общество. И реших да започна от тук, като моя роден град, разбира се. Пак казвам, чувствам един дълг на отговорност да правя нещо за Пловдив. Винаги съм си мечтал. А и както съм казал и в предишни интервюта, за мен това е най-голямата мотивация и осмисля това, което всъщност правя. Да помогна на някой, да направя някой дете щастливо, да дам нещо на моя роден град. Какво по-хубаво от това? Това продължение ли е на наградата, която вие спечелите посланник на доброто, когато бяхте номинирани от Министерството, мисля, че на отбраната? Това някакво продължение ли на тези неща или си съвсем отделен проект, който, т.е. вътре в сърцето може би е някакво продължение, но като проекти може би са отделни? Да, отделни проекти са. Това е нещо, аз през годините съм взимал участие в редица благотворителни инициативи. Преди години бях инициатор на един много голям спортен търг с над 40 спортисти от цяла България и от света, които помогнахме за тогава за лечението на едно детенце, но не се чувствах пряко свързан с това нещо и не беше нещо централизирано, докато това винаги ми е било мечта и съм искал да направя нещо, което наистина да се занимава целенасочено в даден аспект или проблеми на нашето общество. Така че това е изцяло нов проект, който наистина, пак казвам, се надявам да продължи години напред, а и дай Боже да имам много последователи и хора, които ще го продължат един ден след мен. Не знам дали изиграла роля това, че вие като млад спортист спечелихте наградата на Димитър Вербатов, която тогава е помогна много. Вербатов с неговата кауза, подобна може би в бъдеще се получи и вашата. Предполагам, че по някакъв... Това беше примера, който аз... Наистина това, може би ще отговарям много често на този въпрос. Бях на 16 години, когато спечелих именно наградата на фондация Димитър Вербатов и от тогава, нали, съм в пряка връзка с него и с него екип. Тогава, няма да забравя до ден днешен, си казах, че един ден, ако успея, дай Боже, имам тази възможност, бих направил също. И точно този пример, който ние имаме. Аз ще го дам сега тук на децата, които са, някой друг ще ми види, ще го продължи. Не е нужно да е в спорта. Нали, говорим във всеки един аспект. Спорт, медицина, изкуство, образование. Нали, това е единственият начин ние да вървим напред като общество. И този пример е много важен. Както аз съм го видял в лицето на господин Бербатов, така някой се надявам да го види в мое лице. Но наистина това беше преди 14 години пламъка, който се запали в мен. Това означава ли, че вие сте един от малцината спортисти, които не забравяте откъде сте тръгнали? Защото казвате, винаги Пловдив, винаги споменавате, че имате някаква мисия, че по някакъв начин Пловдив е останал в страни благодарение на това, че вие сте спортували. Означава ли, че вие сте от малкото хора, които не забравяте откъде сте тръгнали?
Да, винаги и моите родители и моят екип винаги са ми казвали, че това е едно от най-важните неща. И за мен е станало наистина като някаква мантра, да никога да не забравяш откъде си тръгнал. Каквото и да се случва, да не се променеш и да не забравяш. Колкото и да успешен да си, колкото и да имаш и неуспехи, никога да не забравяш и да не мислиш егоистично, че никой не ти е помогнал и че сам си достигнал, защото в българския менталитет някакси има така нотка на такова мислене, такава философия, че едва ли не когато някой успее, никой не му е длъжен, той сам си е успел. Няма такова нещо. Винаги някъде някой ти е помогнал. И аз наистина затова и няма да забравя никога какво ми е дал Пловдив, какво са ми дали хората и обществото. Затова и го правя и го чувствам наистина мой дълг. Не само за Пловдив, а и за България. Преди да минем много накратко на спортни теми, свързани с тенис, ще е грехота и използвайки вашето присъствие да ни говорим за тенис. А някога дали ще има фондация, която ще казва Димитър Кузманов, защото прави впечатление в това време, че около големи спортисти се заформят екипи от хора специалисти, професионалисти. Това няма две мнения в това отношение. Обаче друго е, когато се казва фондация Димитър Вербатов, Димитър Кузманов. Тоест, човек носи отговорност не само с името си, не само с лицето си, но и с всички последващи действия, които вече отговорността е пряка зависима. Тоест, аз смятам, че може би в скоро време в Пловдив ще бъде основана такава. Да, не изключвам тази възможност. Все пак аз още съм активен спортист и ми е така трудно да се занимавам пряко с това нещо конкретно, както и вие казвате с моето име. Затова имам и екип от хора, затова и може би сега не се казва този проект Димитър Кузманов, а заедно можем. Може би един ден след като приключа спортната си състезателна кариера, със сигурност е като опция това нещо, за да, пак казвам, за да продължим това нещо. Поразрових се в интернет и видях, че днес се навършат близо 2.5 години, когато вие постигнете един невероятен успех, с Германия, смисля, че беше за Australian Open, първата ви голяма победа, да. Спомняте ли си нещо от тази победа? Ами да, те първите победи винаги се помнят. Даниел Масур, първата ми победа от турнир от Големия шлем. Наистина, нещо много специално, преди това бях претърпял дебютното ми участие и след това 2 поредни, т.е. 3 последователни първи кръга. Винаги ще си го спомням, цял живот ще си остане спомен. Това са такива значими събития в кариерата на един спортист. И много приятни, когато се връщам в мен, винаги излизат хубави моменти, хубави чувства, зареждащи. Вие сте в момента, доколкото успях да видя, номер 179 света. Тоест винаги гравитирате около 200. Обаче толкова ли е трудно да се влезе в стотицата, при положение, че някъде четох ваш колега каза, че между 300 и 300 място, като тренираност, като опит, няма голяма разлика. Има голяма разлика в менеджерството и в парите. Така ли е наистина? Точно така. За хората, които не са запознати с нашия спорт, над 300 милиона души го практикуват по целия свят. Те са картотикирани под една или друга форма. И много хора не си дават сметка, когато кажеш на някой, че си в първите 200 или когато си в първите 100, не се възприема така, както другите спортове, нали, да си световен шампион, претендент и така нататък. Но тук говорим за спорт, който е наистина втория най-масов спорт след футбола в света. И конкуренцията и хората, които го практикуват, е наистина огромна. И затова много хора не си дават сметка какво е да бъдеш първите 200 на света. И аз така много пъти се опитвам да им да го съпоставя или да им дам пример с дадена професия, било то лекар, било то адвокат, нали, какво значи ти да си в тази професия, да си де-факто в първите 200 в целия свят, където практикуват, нали, милиони. Така че наистина много е трудно, още повече и за държава с нашите мащаби, с нашата инфраструктура, с нашите бюджети, да се състезаваш с големи нации, като Франция, Германия, Испания, Русия. Нали, това са големи сили. Въпреки това, ние имаме възможност да имаме в мое лице и в лицето на другите момчета в националния отбор, нали, нещо много голямо. Не се оценя, може би, такава степен, но в България нещата се оценят на по-късен етап, след като приключи кариерата. А хипотетично, ако се върнете много години назад, какво бихте виждали в кариерата? Менеджмента, спонсорите, отношението към вас, тъй като аз знам във времето колко и вие, вашата майка Дора Рангела, колко пари сте търсили, защото този спорт е страшно скъп и може да се практикува много хора, но в тази 300, 500 или 1000 влизат наистина най-добрите и вече там почва да ги делят само парите. Не знам, със сигурност знам, че нямаше да се занимавам с тенис, ако не идвах от спортно семейство. И с семейство, което е в тениса, защото спортът е изключително труден, както и вие казахте, много финансово зависим и надали ще се занимавам професионално.
Не мисля, че бих променил нещо, защото целият този път, който съм го изминал, труден, наистина много труден, ме е изградил до това, което съм сега. И като човек, и като спортист. Може би, ако сме имали повече възможности, със сигурност бих избрал да тренирам в чужбина от по-рана детска възраст, но пак казвам, това са неща, които са свързани наистина с много финанси и с спонсорство. Може би се надявам следващите години бизнесмените, хората, които управляват спорта, наистина да насочат средствата по-целенасочено, защото това е единствения начин ние да правим спорт в България. Не говоря само за тенис като цяло, защото всички спорти, аз познавам много спортисти в различни сфери, имат тези затруднения. Като казахте чужбина, сега се сещам, че Иляна Радулов, нашата полска надежда, сключи 3-годишен договор с школата в Барселона. Може би това имате предвид, че ако някъде по-рано бяхте забелязани или бяхте промотирани по правилен начин, една такава школа, примерно 2-3 години в Барселона, нямаше да е за вас. Точно така, наистина. И аз Илян го познавам и наскоро, преди няколко месеца, го засеках именно в Испания и му казах, че това е най-доброто решение, което той може да вземе. Нали, божа работа е дали ще успее, но шанса му се увеличава значително и дано успее да се задържи по-дълго. Вие сте рекордьор по победи в Купа Дейвис. Означава ли, че тенисът може да бъде и отборно начинание? Тоест, винаги да се действа по-отборно, когато става въпрос за Купа Дейвис, тъй като знаем, че по-големите ви постижения са там, пък и рекордьор по победи за Купа Дейвис не е случайна работа. Само хората, които тренират тенис, тези, които го коментираме и следим, знаем за какво става въпрос. Ами много е трудно в спорт като нашия, който е индивидуален, за буквално за няколко дни да превключиш на спорт, който е отборен. Всичко е тотално различно. Отговорността там е много голяма. Много играчи не могат поради тази причина да играят и да печелят за националния отбор, дори да са на световно ниво, просто защото там напрежението и очакванията са много различни. Аз през годините винаги съм се чувствал, колкото и странно да звучи, отборен играч. Винаги си в детските гарнитури съм се чувствал страхотно, когато игра за национален отбор. И това може би така с годините прогресивно е дал отпечатък и върху развитието ми в мъжкия национален отбор. Наистина едно сериозно постижение, с което може би съм много горд, защото за мен винаги съм казал, че мачовете за национален отбор са най-важното нещо. Отделно от, нали, професионалната ми кариера. Там моята чест и моят дълг за това, че игра за държавата си е на съвсем друго ниво. Така че за мен винаги ще се останат най-важните мачове в кариерата ми. Тъй като проблема с базите за тениса в Пловдив не са тайна за никого, който следи този спорт, преди малко дори ви попитаха в дома за това нещо, да го обясних на госпожата, това са големи бизнес интереси, които тя трудно ще разбере, пък и трудно е да се обясни. До кога тази тенис война ще приключи някога, защото вашия екип, образно казвам, хората, които са зад вас, заслужават да имат, ако не най-хубавата база, една от базите, в които както Свети Перонкова имат, както други бизнесмени имат. Кога това най-накрая ще се реши, когато идвате в Пловдив и искате да тренирате, къде го правите в крайна сметка? Ами това е един много голям проблем, който за жалост през последните 2 години отнема много голяма част и от моята енергия, от моето време. Създава изключително много нерви и пречки по подготовката ми и по това, за да бъда наистина фокусиран, тъй като се борим за това нещо. Повечето хора са запознати след като напуснахме комплекс Локомотив, в който нямахме желание да работим с хората, които имат така бизнес интереси, а не толкова спортни за жалост. И вече в процес на 2 години ние чакаме съдействието от общината. Предишният кмет в лицето на господин Здравко Димитров увери, че такава база ще бъде предоставена. След като няма такава база, значи той не си е спазил обещанието на този етап. Надявам се сега новия кмет така да обърне внимание на този проблем. Действаме по тази насока, да се срещнем с него. Надявам се той да откликне, той е спортен човек. Човек, който се познаваме повече от 20 години. В това число искам и да спомена, може би, федерацията, която така не взима абсолютно никаква страна. Даже бих казал, е доста бездейна в това отношение. И не само бездейна, и създава пречки през тези няколко години, за жалост. Незнайни, може би пак заради бизнес интереси. Вие бяхте част от тази федерация. Точно така, аз бях част в управителния съвет, да, видях как се процедира, видях как се действа, бях изключително разочарован. Все пак ние трябва като тенис общност да милеем за благото на нашия спорт.
Това ми беше един от последните разговори с нашия президент господин Цветков, в който му обясних, че единствените интереси, които аз и моето семейство и хората, които работят с нас и децата, са ние да изградим тенис клуб, за да може да продължим развитието на този спорт. Ние нямаме намерение да се занимаваме с бизнес интереси и така нататък. Нашето родословно дърво в тениса, в Пловдив и в България е доказано, изпитано и никой не може да го изтрие, каквото и да направи. За жалост... Той не бива. Ето сега и тук, както вие казахте, ми задаваха въпрос децата, къде могат да дойдат да ме видят, къде тренирам, къде, как могат да се докоснат с мен, как може да направим някаква инициатива, защото да направим открит урок с тях, да ги запалим. И аз не мога да им дам конкретен отговор, тъй като ние в момента, както аз, така и екипа ми, работят на някои отделни клуба, за които, нали, благодаря на хората, които се откликнаха наистина през тези години, че ние нямаме база и използваме тяхната база, за да продължим нашето развитие. И наистина се надявам до края на годината, силно вярвам, че ще намерим решение на този проблем. Ние го искаме, разбира се, тук трябва да има съдействие, пак казвам, и от Федерацията, Българска федерация, и от Пловдивска община. Това, когато стане факт, дали ще може вече да помислите и за академия, когато това ще помисли, защото това е най-нормално. Да, разбира се, ние това искаме да продължим. Това родословно дърво, за което говорих преди малко, тези ценности, този морал, тези деца, които дори от този дом искат да тренират, какво по-хубаво това? Да имат място и да имат някой, който да следват. Тогава вече мога да обърна и по-голямо внимание в тази насока, като академия, изграждане на състезатели. Предпоследен въпрос. В момента тече Ролан Гарос, който, за съжаление, вие не успяхте да прескочите квалификациите. Казвам го за съжаление, защото почти бях убеден, че вече опита, който са натрупали, но има такива фактори, които ние не следим и затова никой не може да каже някакво пред към вас. Как според вас ще протече сегашния Ролан Гарос, визирайки и раното падане на Рафаел Надал, който се боговал с тениса, трудната игра на Джокович, и да кажете някои думи за Григор. Как така се получава, че почти в края на спорта кариера един от най-големите обичани спортисти, естествено равно с вас, като ни вас не си видаем, защото се получава, прави такива невероятни мачове в последно време, в които човек да се очуди как тази психика и тази физика издържа на тия натоварвания? Ами ще започна, може би, така отзад напред с Григор Димитров. Лично мен не ме очудва. Много хора ги очудва. Григор е в момента в една възраст за мъжкия тенис, в която не е стара. Това, че той е на 33 години, даже напротив, дава му много предимство и според мен затова и има толкова силни резултати, тъй като вече главата му, психиката му, опита, който е натрупал, това му дава изключително много предимства срещу играчите, които са значително по-млади от него. Той никога не е имал и контузии, което така предпоставя за едно спортно дълголетие, а той със сигурност го има. Не мисля, че той ще спре следващите няколко години. Ще продължи да радва и българския народ и да мотивира всички нас, това число и мен. Така че мисля, че той в момента има много добри шансове. Жребия му е доста благоприятен за това издание. Другите не са така в перфектна форма, като Яник Синер, Карлос Алкарас, Новак Джокович. Също, но това е турнир, който е много специален и е дълъг, 2 седмици, така че в тези турнири наистина големите пък шампиони, които може да не са в толкова добра форма, показват защо са големи, защото прогресивно навлизат в тази форма. Но много един интересен Ролан Гарос за първи път, без участието вече на Роджер Федерер, който се отказа преди години, Рафаел Надал, икона на тениса, който също има здравословни особено проблеми, особено червени кортове, но пък това предпоставя и дава по-голям зрителски интерес за всички нас, за феновете на този спорт, да е в малко интересна ситуация, тъй като бяхме свикнали големите три Надал, Джокович и Федерер да доминират последните 20 години. Така че сега е ред вече и на другите да изгреят и да стане малко по-интересен и спорт. Извинявайте за въпроса, до кога да очакваме вашия бенефис, т.е. до кога Мико Кузман ще се чувства полезен на корта, и защото има толкова много интересни инициативи, които ви предстоят, естествено, едната е тази, която е в момента, другата академията, така нататък, до кога ще се чувствате полезен на корта и виждате ли скоро ваш отказване или да ни бързаме как толкова? Ами, този отговор, само Господ може да отговори на този въпрос, има отговор. Надявам се и дай Боже да имам тази възможност да бъда здрав и да го практикувам поне в следващите 5-6 години. Дай Боже, наистина, и да остава още по-голям отпечатък. И пак казвам, с успехите и с това, което постигам, да имам възможност наистина да помагам и на Пловдив като мои съграждани, и на България като общност, и да радвам българския народ.
Преди ви благодаря, защото наистина така ми оставяте удоволствие с отговорите и с начин, с който продължаваме интервюто. Нещо да пожелаете на читателите на Пловдив Дейли, най-прогресиращ и най-новия сайт в Пловдив? Първо съм изключително щастлив, че така Пловдив Дейли се развива толкова добре, толкова бързо. Много съм щастлив, че успяхме да проведем този разговор с вас. Искам да им пожелая да на първо място да бъдат здрави, на второ място да отстоявате интересите на пловдивските граждани във всякакви инициативи. Все пак мисля, че ние имаме правото да се борим за интересите ни в Пловдив. Надявам се града да продължава да се развива в благоприятна посока. И както и е нашето име на нашия слоган «Заедно можем», така и пожелавам наистина заедно като пловдивчане да направим града ни едно по-добро място. Благодаря ви страхотно и желая много успех и много здраве не само на вас, а на цялото семейство, на всички хора, които стоят като пакет за вас, като екип и помагате така да продължаваме да се вълнуваме този спорт, пък и следващи ходове не са без значение, защото вие сте име и това, което ще направите за града, то ще остане. Дай Боже, благодаря ви.